Мислиш се. Това в момента сме че чакаме делото. Решиха да делото да се гледа при закрити врати, затова седим, чакаме като кученца отвънка и не се надяваме да допуснат за да свидетелстваме. Сега ето това е първият свидетел от село Арда, който ще каже впечатленията си за Симона. Симона луда ли? Не. Бавно развиваща ли? Не. Би ли си продала бебето? На 100% не. Искали, според вас, били си гледала бебето? Има ли Ами да, капацитет? тя още в самото начало, точно преди да, както се казва, да роди, са предприели тези действия, така за промяна на Чика обстановката тук, в самия дом, чика така тук, че това е да. предпоставка за желание Чика тук, на какъв човек я човека. познаваш ние? Нормални хора са и тя, и брат, и майка, и никога не съм бил свидетел на някакви конфликти между тях, както и с някои хора от селото. Джиляна, здрави! Това е съученичка на Симона от Смолян, нали? От кое Да, училище съм? професионална гимназия по туризъм. Би ли се представила? Извиня, че хората не знаят за... Аз съм Деляна Парва и съм съученичка на Симона. Искам да ми кажеш, какви са впечатленията, тъй като се изля тонове помия по нейния адрес, че нямала да бъде добра майка, че била психично болна, че била психопатка. И какво ли не и какво ли не е измислено от злобните хорорски усти. Вашето мнение като първо, колко време сте прекарали с нея, колко време бяхте Ами, с ученичка? периода от 2007 до 2011 година. И съм с много добри впечатления от нея. Според вас тя Според били... мен е скромно момичето и Според вас били била добра майка? Би ли си гледала детето? разбира се, че да, определено. Според вас има ли някакви признаци, ненаклонности? Бихте ли допуснали 0,5% вероятност тя да си продаде детето? Не. И аз съм на същото мнение. Другото, което искам да попитам е, според вас какво е мнението ви за тези неща, които се говориха по тези адрес? Истина ли са или са неистина? Пълни глупости са за мен това. За какво сте дошли тук в момента? За да свидетелствам в нея. Не. Виждали ли сте се с нея преди това, тя да ви наговаря нещо такова? Не съм се виждала с нея от завършването ми. Благодаря ти, извинявай, че те притесних. Беше наистина важно, защото много тонове помия се изля по нея и нека някой, човек, който я познава в такава дълбочина да го каже и хората дали, да го видят. Благодаря ти. Сега, в момента чакаме пред съдебната зала. Как се излезе? А? Добре си. Аз И се притеснявам. надявам, Няма се притеснявам. и се надявам съдът да допусне доказателства. По начина на продължаването на това съдебно заседание, мисля, че съдът е отказал да бъдат събирани доказателства. Затова ние ще съберем доказателство за съда. Ако съдът не събере доказателства по това дело, ние ще съберем доказателства за съда. Какво съда е правил през годините? Надявам се, правилно решение.